Добро с първите за деня новини по света и у нас. В България пристигат още близо 274 000 дози от ваксината на Pfizer срещу коронавируса. След доставката им в логистичния център, те ще бъдат разпределени до всички точки на страната. В 10 часа и 30 минути министърът на здравеопазването в оставка, професор Костадин Ангелов, ще даде брифинг за медиите. За последното денонощие са поставени 8887 ваксини. Близо 220 000 българи вече имат по две дози от ваксината. Продължава и работата на зелените коридори в страната. В Пирогов ще работят 5 пункта за вакциниране до 17 часа. В Военно-медицинската академия центърът за вакцинация отваря в 9 часа и ще работи до 13. В Асеновград разкриват нов зелен коридор от днес. Той ще работи от 8 часа и 30 минути до 13:30. Желаещите да се вакцинират ще бъдат допускани до кабинета на групи от по-най-много 10 души. Не е необходимо предварително записване. 631 са новите случаи на коронавирус у нас, при направени 6724 теста. Положителни са 9% от направените проби. 56 са починалите с COVID-19. Оздравелите отново са повече от заболелите. 726 са преборили болестта. Над 6700 души остават в болница. 649 от тях се нуждаят от интензивни грижи. Засилен трафик се очаква по автомагистрала Тракия в последния от поредицата почивни дни. Заради ремонта на магистралата е създадена организация за регулиране и пренасочване на движението при натоварване по различни направления. Предвиден е обходен маршрут през Димитровград и автомагистрала Марица. В ремонтирания участък при 160 км, където движението се извършва двупосочно в едното платно, ще бъдат осигурени две ленти за движение в посока София до 10 май. Препоръчва се използване и на слабо натоварения подбалкански път. От света Съединените американски щати увеличават броя на мигрантите, които ще приемат на годишна база. След остри критики президентът Джо Байден реши да увеличи броя на бежанците от 15 000 на 62 500. Преди две седмици той обяви, че запазва досегашни исторически нисък таван, въведен от предшественика си Доналд Тръмп. Очаква се президентът демократ да изпълни обещанието си през следващата година в САЩ да могат да влязат двойно повече мигранти, над 120 000 души. Основателят на Microsoft Бил Гейтс и съпругата му Мелинда се разваждат. Двамата са заедно от 27 години, а новината за края на брака им беше съобщена в съвместно изявление в Twitter. Семейство Гейтс има 3 деца и са сред най-богатите хора в света с общо състояние от около 130 милиарда долара. Двойката съобщава, че причината за развода е факта, че двамата вече няма какво да си дадат един на друг, но и че ще продължат да работят за своята фондация. Ватиканските музеи отвориха врати за радост на почитателите на изкуството. Те бяха затворени от 15 март. Отварянето е при спазване на строги мерки. На посетителите се измерва температурата. Те трябва да си запазят билет предварително онлайн и да дойдат в определено време. Маските са задължителни дори и на открити места, като градините на Ватикана. Трябва да храним хората не само като държим супермаркетите отворени, а и да храним душите им, казва директорът на Ватиканските музеи Барбара Ята. Музеите са сериозен източник на доходи за Светия престол. Посетителите им миналата година бяха около 7 милиона. Пандемията рязко намали приходите в хазната на Ватикана. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега към прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Владо, разбрахме вече хубаво време. За тези, които сме на работа, няма голямо значение, но тези, които са по морето, дали ще става за плаж днес? Бих казал по-скоро не за тези, които са по морето, защото ще има по-сериозни увеличения на облачността. Превалявания и температурите ще останат значително по-ниски от 14 до 17 градуса, за разлика от останалите райони от страната от 20 до 25. Да видим подробностите.